Здравейте! Намирате се във фермата на семейство Карадамянови в село Долна махала. Добре дошли! Това е нашата ферма, семейна ферма, бих казал среден тип, около 150 животни, с тенденция да се увеличават. В процес сме на модернизация, работим по всяка възможна мярка, която е допусната 4.1 по плана за възстановяване. Възползваме се от всичко, което можем да съкласираме и ни чака много работа. Много ремонт. Това е нашата гордост за сега. Голяма мечта имахме да имаме модерна нова доилна зала. И от миналата година вече е факт, но осъществихме я. Много добро решение за нашата ферма, улеснява работата, подобрява качеството. Просто сме много доволни от тази инвестиция на този етап. Доилната зала ни е 2/6, рибена кост. Ние се спряхме на точно тази зала. Марката е Делавал, една от топ марките в Европа, света, доказана с времето. Да се надяваме, че всичко ще бъде трайно и надежно, както е досега. Много сме доволни. Капацитета на залата е в момента с 80 животни дойни, е някъде на 60%. Производително става доенето, от към бързина, комфорт, улеснение на работниците и много добра хигиена се постига в този тип доилни инсталации. Средният млеконадой в нашата ферма е около 30 литра. Според сезона достигаме до 31-2, зависи от климатичните условия. Има още на къде да се работи. Доилната зала е оборудвана с доста сериозен софтуер, който позволява абсолютно пълен мониторинг на животните в цялото стадо и покрива целия периметър на фермата с антени, транспондери за разгоненост, пълна проследяемост на животните, в колко часа влизат, колко мляко дават, има ли проблеми, няма ли проблеми. Това е Del Pro на Делавал. Много сериозен софтуер, много усъвършенстван, много лесен за работа. В чакалнята, изградена от един сериозен партньор за нас в името на Агритоп, инвестирахме в нова система за миене на помещението, автоматично миене с вентилации. Всичко е изчислено според капацитета на нашата ферма. Чакалнята е с капацитет 100 животни. Тук се намираме пред новия ни стар обор. Стар вече на 5 години е сградата. Наложи се пълно модернизиране с едни нови технологии, автоматична система за постилане на слами на постеля. Нашия тип отглеждане е израелския тип, който е с несменяема постеля. И тук се спряхме на новата система на шауер, която позволява без намеса на хора вътре в самата сграда, автоматично постилане на слама. Инвестираме в нов скрепер за почистване на торовата линия и нови фиксатори на хранителната пътека. Отделно новостите, които ще въведем скоро, са нов робот за набутване на фуража, който също е от съществено значение за отглеждането на интензивни млечни животни. Това е едно от
ремаркетата, които закупихме миналата година по мярка 4.1 за торове с хвърляне, което е много полезно за нашата ферма, пак казвам. Използваме всичката тор на полето. Много сериозна машина, добра инвестиция за сега. Всичко, което сме взели е по мярка 4.1. Тогава се оборудвахме с фуражо-раздаващо ремарке, торове хвърлящо ремарке, телескопичен товарач, доилната зала и прикачни инвентари към самия телескопичен товарач. Чакаме следващия прим. Дано скоро отворят интересна мярка за животновъдите. Сега се опитваме да модернизираме нови помещения за телета и подрастващи. Имаме желание за напред да се направи един робот-майка, който да може много по-лесно и по-качествено да обслужват 50 телета, боксово, групово отглеждане. Това не е следващата стъпка. Всяко ново оборудване допринася може да е с грамове, но повишава млеконадоя. Затова сме много ентусиазирани да модернизираме и да вървим напред.